Здравейте на всички, както може би сте видели от заглавието. Днес ще направим едно ревю на BMW E90 тройка дизел 231 коня с малко доработки. Автомобилът се произвежда в няколко вариации. E90 в момента автомобила, който имаме тук, седан, E91 комби, E92 купе и E93 кабрио. Когато тази кола излиза през 2007 година, са направени доста сериозни продажби от нея още първата година, понеже наистина много се е харесала на клиентите и честно казано виждам защо. Сега ще разгледаме колата отвън, след това ще влезем да ви покажа и интериора. Автомобилът е с оригинален М-пакет, като добавки има тези сплитери, които са сложени. Автомобилът е преди фейслифт 2007 година. Честно казано, фейслифта наистина много ми харесва. Доста хубави подобрения са направили по фаровете, по стоповете. Доста красиво изглежда. Доста хора правят колите си от префейс в фейс. Разбираемо. В фейслифта съответно има подобрения и по мотора. Но сега няма да си говорим за фейслифта. Ще си говорим точно за този екземпляр. Преди фейс, тройка дизел 231 коня. Автомобила е на 19 джанти. Взети са от X5. Спорт пакет са. Честно казано, наистина са доста тежки. Джантите не са перфектни, имат си забележки, но нямат кривини и заварки, това е най-важното. Доста добре стоят на колата, на мен лично ми харесва, така изпълва калника. Може би цвета е нещо, което така може да се промени, но ще видим. Автомобилът е с М-техник окачване, както виждате доста е снежена. Има малко разстояние между калника и гумата, след малко ще си поговорим и какви са гумите, но както виждате е доста снежена. Широки гуми, отзад е с Continental Sport Contact 255 на 35. 21 е дота, но определено са доста изтъркани, чисто задно е и просто задните заминават доста бързо. Предните са Pirelli, отново 21 година дот, 235 на 55. Разбира се, какво е BMW без фланци. Точно тази също има 25 мм отзад и 20 мм отпред. Малко да изкараме гумата и с тези спорт пакет джанти изглежда доста добре. Имаме и този лип спойлер, който честно казано мисля да махна, понеже постоянно се отлепя от едната страна и може би ще измислим нещо друго. След малко ще преминем и по доработките. Искам само да кажа, че колата не е в перфектния си вид. Има забележки тук-там по боята, понеже с оригиналната си боя тепърва ще я оправя и мисля да снимам всичко това, как се прави примерно задната броня и така нататък. Няма да има пълно пребладисване, но с полиране на фарове имах нужда. Мисля да снимам всичко и след това евентуално да направим и дино. И ако е интересно наистина да видите диното, дайте ни коментар долу. Така преминаваме отвътре, където виждаме черен кожен салон с сиви лайсни, което е добра комбинация според мен. Евентуално после тези лайсни могат да се занесат на хидрографика, да се измисли нещо интересно, което не се вижда в всяко второ BMW. Ето ги М-праговете. Работещи къп холдери, което честно казано е доста голяма рядкост да работят. 6-степенната ZF виждаме тук автоматик, който сменя доста плавно. Точно тази е на Stage 3. Оригинално BMW E90 с тройка дизел не излиза с пера на волана. Точно тази е с сменен волан. Има си пера, които работят само когато кутията е на мануел. Сега дойде време да ви обясня и какво има правено по колата. Както виждате, тук имаме великия М57. Толкова желан от всички доработките. КН панелен филтър, помпа P90, даунпайп на F76 и спринтаут, които са се намесили малко да повдигнат конете. Ако имате интерес към това да разберете времената на колата, 100-200, ще направим видео с измерването. Благодаря на всички, които изгледаха това видео и оставяха своя коментар. Ще се видим в следващото видео, в което ще обсъдим разхода на гориво и обслужването. Така че, до нови срещи!